всеки един успял човек, в която и да е сфера в света, е успял благодарение на лични качества, благодарение на енергията си за успех, благодарение на личната си мотивация. Защото много е популярно в България да кажем, виж, богат човек, той е лъжец, крадец и така нататък. Това е супер популярно и може би ни е унаследено от едни други времена предходни, но не, истината е, че за да бъдеш успешен дори в България или където и да е по света, ти трябва да бъдеш първо на първо амбициозен, работлив и дисциплиниран. Дисциплината, самодисциплината е много важно нещо, защото има много амбициозни хора, има много умни хора, и всякакви хора, които са ентусиасти, но дисциплината също трябва да бъде на ниво. Нали? Нека да не я подценяваме. Това какъв калибър ферма е на фона на това, което е в България? Голяма, малка, средна? Аз не обичам да категоризирам фермите голяма, малка и средна от към мащаба и животните, които се намират вътре в самата ферма. По-скоро категоризирам фермите на нископродуктивни, среднопродуктивни и високопродуктивни ферми, а не бройка животни. А вие сте от коя група? Ние сме, с самочувствие смея да твърдя, че сме от третата група за България, разбира се, и в средната група на европейско ниво. Само средната млечност ли е критерия, който определя на каква висота е една ферма млечна? Еми не, то критериите няма как, критерия да бъде само един. Защото тази средна млечност зависи с каква цена на суровините се постига. То е баланс, то факторите са много. Не е само да кажем едно животно дава 10 тона мляко. Именно. Да. С каква цена на храната, на условията се постига тези 10 тона мляко на дой. Виждам тук на този нов видимо обор една изписана година 1991. Какво означава? Тогава е основана фирмата, която оперира като стопанство в момента животворни. Началото е сложено 1991 година. Началото на фирмата е сложено 1991 година, като основателя на фирмата са моите родители. А какво означава основатели? Как са тръгнали? С колко животни? Къде? Еми тя самата фирма, когато са създавали моите родители, е стартирала след като са започнали да връщат земите, са стартирали като зеленчукопроизводство с малко декари и така до ден днешен се увлечават размерите на стопанството, като е преминала през три преломни момента. Първият е зеленчукопроизводство, след като се осложняват нещата с пазарите, се преструктурираме като земеделска фирма, произвеждаща тютюн, и към днешна дата се занимаваме с зърнопроизводство и животновъдство. Имаме възможността да видим двамата братя и златната ябълка, сестрата, както бяхте представени. Златната ябълка какви функции изпълнява в фермата? Ами нашата златна ябълка е отредено, а и тя сама си е отредила да изпълнява административната функция, която е една от най-тежките задачи във всяка една ферма. Mm-hmm. Да. Тя изцяло се занимава с администрацията в стопанството. Трудно е да се намери такъв човек. Трудно е и държавата е тази, която трябва да помогне
да не се налага да търсим чак такъв човек. Защото, нали, за нея имаме претенции, че разбирам много от материята. Но първо, как ще го намериш, а второ, кому е нужно чак до толкова да разбира, нали, от тази материя. Ако се облегчат нещата, доколкото е възможно, нали, то няма как да е нова да се свидат документации и неща, но има толкова несвързани институции в България, че от едната врата вадиш документа, да отидеш да го подадеш в съседната. Един кандидат за интервю. Да. И какво вие изпипвате нещата, както казаха за вас, с точката, запетайката? Ами, стараем се, въпреки че тук сме в една лека колизия. Да, защо? Защото реалният бизнес, да, работата на полето, т.е. същинската работа е доста по-различна от административната и тази, която е облечена в форма и рамка. Вие сте далеч сигурно от практиката. Вие сте там в закони, букви, параграфи. Да. Е, добре, всъщност, какво сте завършили? Ще се справите, както те твърдят. Банково дело, Търговска гимназия, УНСС финанси със специализация банково дело и международни финанси и магистратура отново там. Никога ли не сте съжалявали, че сте се присъединили към семейния бизнес? Не. Не? Не. Нямахте ли други мечти, намерения? Имах. Какви бяха? Далеч от това, в което, нали, съм в момента, какво? Но това е нещо, което, как да кажа, го правя от сърце и от душа. Ама само отговорността към семейството ли? И любовта към работата. За да вземете това решение да останете тук. И любовта към естеството на тази работа, с която съм ангажирана. Споделете, каква беше онази работа на вашите мечти? Ами, не е нещо конкретно, което мога да кажа, но определено е в насока държавни институции. Различават ли се мненията на младото поколение с онова, което баща ви има по някои въпроси? Различават се, да. Има неща, по които се различават. По какво? Но смея да твърда, че той се вързва на нашия къл и затова и нещата върват напред. Защото по времето, когато той е започнал, е било едно, в момента нивото е съвсем различно, нали, ако той, когато е започнал, го е докарвал развитието си повече с труд. Ние сега не че не се трудим, но трябва да вкарваме иновация. За тези иновации ние трябва да имаме време да се срещнем с хора, да откраднем някое ноу-хау от някъде, нали, да го приложим, което, разбира се, съвместимо за нас, защото не сега кое е съвместимо. Нашата работа е да преценим кое е съвместимо и кое не. Най-голямото професионално предизвикателство за вас в тази ферма? Най-голямото предизвикателство е, когато дойдох за пръв път в тази ферма преди повече от 5 години, нямах никакви намерения да работя тук. На интервюто за работа, но в течение на обстоятелствата
видях, че собствениците имат огромно желание да се развиват, да вървят напред, също като мен. И за това останах тук и вече петата година съм тук. Имаме еднакво мислене с собствениците и правим всичко фермата да върви напред, да се развива. По отношение да на селекцията, как се вече тук? Има какво да се каже, как се прави селекцията? По отношение на селекцията, селекцията преди 5 години в тази ферма, а преди това кой знае на какво ниво е била, но преди 5 години беше на много по-ниско ниво в момента. Имаше крави от старите български черношарени крави, кръстоска с кафяво говедо, просто купуване с животни от цяла България, от да станат много, да се съберат, да се дои някакво мляко, като средната млечност в първите години преди аз дойда тук, първите години е била 8-10 литра средна млечност. В момента гоним 35 литра, на 34 нагоре продължаваме и можем да постигнем и още. Как става това? Това става с огромно желание, а и средства. Повечето животни са внос, а тези, които не са внос, са тяхни дъщери. Работим с хубави бици, повечето бици са ни американска генетика. Използваме сексиран материал при юниците задължително до 2-3 осеменявания, докато, за да получим повече женски телета. Трябва да имаме женски телета, да можем... Ние вече сме го постигнали това. Ликвидирахме всички животни от старата генетика българската. В момента са ни изцяло холщайн. Всички животни с лактация под, да не кажа голяма дума, но под 8 тона ги бракуваме, за да поддържаме една висока млечност. Помня, че генотипна характеристика и как това се свързва с добрата селекция? Генотипирането ти дава ясна оценка за телето, примерно теле на едномесечна възраст. Когато се направи това генотипиране, ние разбираме каква крава ще стане от това теле. Знаем колко литра мляко ще ни даде. Знаем дали ще са му криви краката, нали така да се каже. Абсолютно всичко, просто базата данни, в която се изпраща материал за изследване, е огромна и с колкото повече проби се изпраща, тя става все по-достоверна, така да го кажем. И достоверността на едно такова изследване е 90%. Ние сме го видяли с избора на бици, защото не може да си позволим да осеменяваме абсолютно всички крави с бици от топ 30, да речем, на света. Но осеменяваме с такива бици животните, които са спонтанно разгонени, да сме сигурни, че ще се заплоди от първия път, защото и цената на този материал е по-висока. Но за животни, които повтарят няколко пъти, не се заплождат от първия път, използваме по-евтини бици. По-евтините бици са геномни. Те са точно с такава геномна оценка. Те нямат дъщери, не са доказани. Ние сме ползвали такива бици заради самата цена на бика и се е получавало така, че същия бик, когато се докаже в годините, неговата цена достига много високи размери. И затова смея да твърдя, че генотипирането е нещо уникално. И трябва всяка ферма, в която иска да върви напред, да го прави за в бъдеще, защото там е истината. В рамките на колко време може да се случи във вашата ферма? Да започнем с генотипирането ли? Да. Ние можем да почнем веднага, не е проблем. Какво ви спира? Спира ни изпращането на пробите, няма кой в България да ти подаде ръка за това нещо. Все още. Но не е невъзможно. Приятна изненада за мен беше, че един фермер като вас, макар че работите на много високо ниво и може би именно за това, говори за това, че трябва да има визионерство. Какво значи според вас да имате визионерство? Визионерството като е едно разтегливо понятие
И всеки сам за себе си го тълкува по различни начини. Нашето визионерство в нашето животновътство е изцяло да можем да преминем към роботиката. Дори част от плановете, които включват за нашето бъдещо развитие, е използване на технологии, които за момента не са доказани, все по-популярни. И това за нас е визионерството. Използване на новостите, съкращаване на разходи, задоволяване на пазар. Роботизацията спомага доста работата във фермата. Като намаляват се работниците. Работа намаля човешкия фактор, защото има ли човек, има проблем. Тоест, робота не му се спи, на робота... Не му ли се спи? Не му се спи, не се изморява. Не се сърди. Не се сърди, да, няма балове, не боледува. А за да може едно животно да бъде високо продуктивно и да е спокойно, за разлика от хората, и не за разлика, а за прилика с хората, т.е. спокойствие. Да, при това в себестойността на продукцията все повече се увеличават разходите за труд, нали? Да, неминуемо вървим по стъпките на Западна Европа. Разходите за труд и за работна ръка растат, всички го виждаме. Къде е ръка за ръка с инфлацията, къде е едното от двете изпреварва, но всичко расте, виждаме го. По този начин, освен, че изключваме човешкия фактор от към споменатите досега неща, също така и с годините тази роботизация се изплаща. Той има едни други технологии, които ние наблюдаваме, следим, и когато те достигнат такъв етап, че се развият и могат да бъдат прилагани в стопанството, тогава можем да говорим и за визионерство в България. Дайте примери сега. Например, какви технологии наблюдавате при най-добрите фермери, млечните фермери в Европа, но вие все още ги нямате? Една от тези най-добри технологии е робот за доене. Но както по-рано споменахме, всяка една технология си има своите плюсови и минуси. Робот за доене в момента, макар че цената вече започва да пада, тъй като... Но в България има фермери. В България има фермери с роботи, но робота за доене е един от минусите. Е малкото наброй животни, които дои за 24 часа. И втория минус на робота е поддръжката. В България трудно се поддържа тази техника, поради липса на голям интерес от страна на фермерите да поставят такъв тип роботи, което пък налага по-малко брой техници и не могат да обхванат роботизацията в държавата. И когато робота се развали, какво трябва да правим? Да спрем и кравите да кажем: чакайте, няма да пускате мляко, докато не дойде техника. Това са двата големи проблема на роботиката в момента в България за доене. Като говорим за визионерство, в момента се разработват едни такива технологии, които самите доилни зали, които са в момента по-популярни и масови, както в България, така и в Европа, тъй като роботиката не е толкова популярна още. Да, има много ферми на роботи, но не е масово. Има едни нови технологии, които в момента се разработват, и то е ръка за доене. В съществуваща доилна зала се поставя апаратура, която изпълнява функцията на човека, който дои. Нали, тази технология би била доста по-полезна, тъй като тогава могат да се обработят и повече бройки животни. И като я съпоставим ценово спрямо робота, който към днешна дата познаваме, би трябвало да излезе по-евтино. Тъй като за едно стопанство от порядъка на 500 дойни животни на ден, си трябват един робот до 60. Трябва да го разделим.
българинът склонен ли да споделя опита си? Ами тази тема, тя е малко така обширна. Не всички, дори голяма част не са склонни да споделят опита си, което аз не знам защо така се получава. При положение, че едни от най-добрите ферми в България са, да речем, около средното и над малко над средното ниво на Европа, нали? Това не би трябвало да е така. Трябва да се мисли към сдружаване, към обмяна на опит, да се правят и примера го имаме на готово, можем да го вземем отвън, ден на отворени врати, нали, докарване на специалисти, по-големи дори и от нас, които винаги всеки може да вземе. А говорихте за това, че много от колегите ви бдят някой да не надникне в техния компютър. Как се го обяснявате това? Лично аз нямам логично обяснение за това нещо. Аз съм отворен, моят компютър е отворен за всеки, който иска да дойде, да погледне и да му каже. Аз не казвам, че съм нито добър, нито най-добрия, но смея да твърда, че горе-долу сме на едно добро ниво за България. И съм отворен към абсолютно всеки. И това трябва да бъде... Това е идеята, за да вървим страната, държавата напред. Да не се приемаме като конкуренция между нас си. Ние не сме конкуренция между нас си. Ние сме конкуренция с Европа. Ние сме конкуренция с по-добрите, които варят по-добри резултати. Говорите за това, че българският фермер не е склонен да споделя опита си и добрите практики. Били сте в Америка, как е там? Еми, ще ви кажа, в Америка бяхме на едно мероприятие, което видях колеги в едно землище, работещи една и съща земя. Те там са в малко по-големи мащаби, но това няма значение, които се държаха приятелски едно с друго. Посетихме двете ферми, които са на... Е, защо се обичат ръстта толкова? Ами аз ще ви кажа какво ми отговори на мен американеца. А вие това въпрос ли зададохте? Да, зададох въпроса на преводача, той го приведе. Да. И му зададе въпрос. Човека пита, как вие при положение, че сте конкуренти, фермите ви са на 100 метра един от друг, вие се разбирате. Първото, което е в България, ще избудем очите, нали, тук на 100 метра с конкуренция, които не сме конкурент, това е отделна тема. Американецът каза, сплотява ни любовта към долара. Стана някаква мода, особено по-големите фермери да си правят нещо като зоокът, имате и вие защо? Зоуката, идеята е тук на зоуката е да имаме едно кътче в фермите, в които можеш да се насладиш малко на спокойствие. Релакс. Релакс зона, да. То не е толкова мода, а по-скоро нашето мото, фермерския ген, ако ще да го наречем така, природата предразполага. Човека е в унисон с природата. И когато застанеш на едно такова място, дори да изпиеш едно кафе сутрин рано преди работа, те зарежда, денят ти е доста по-позитивен и ти съответно си по-продуктивен. Това е далеч от прищявки. Просто човека е така създаден да живее на открито. А фермерския ген допълва за тази човешка черта. Да. Ето, ние специално, когато успеем сутрин да намерим малко време, да скорим се тук сред животинките, тривичка, тук на кечето си изпиеш сутрешното кафе. Децата се радват. Децата се радват, да, то всъщност всичко правим за децата си, както нашите родители за нас, така вече ние за нашите деца. Денят ни тръгва по-ползотворен, по-енергичен и зареден с позитивизъм. Има ли опасност така да се разглезете от успехите и да влезете в руслото на рутината? О, не. Рутината... Ние бягаме от рутината. Ние по-скоро се търсим дискомфорт. Рутината е едно такова състояние на духа, в което започваш да изпитваш апатия към всичко. Не точно обратното. Ние сме хора, които се стремим постоянно към развитие, към иновации, към напредък. Това е
усещането ни за правене и на бизнес и за гледането на работа. В момента, в който който и да е бизнес, не само селскостопанския, влезе в тъй наречената рутина, това е гаранция за неуспех. Георги, попитахте, забелязахте ли как се работи, как се работи? Да, какво трябваше да забележа? Трябваше да забележа, че се работи с усмивка. Хората, до които видяхте, които се докоснахте, те работят с усмивка, къде на шега, къде нали, наистина. Трябва да се работи с желание. Щом е с усмивка, значи е с желание. Няма ли усмивка, значи нещата не са окей. Okay.